Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Барбуков пита какво се случи с Пол Хемри. Този човек изчезне от пистите и от Пирели. Да, факт е, че Пол Хемри напусна Формула 1, мисля още 2017 година и стана така един от големите шефове на Пирели в Южна Америка. Работи за Пирели в Южна Америка и целият бизнес на италианската компания на този континент до края на 2019 година. 2020 година, миналата година, той създаде една своя собствена компания, която се занимава с конопени органични масла, много специални продукти, много скъпи продукти и вече практически Пол Хемри няма нищо общо нито с Пирели, нито с спорта автомобилния, съвсем друга сфера е. Интересно обаче, че привлече със себе си хора от Формула 1, примерно Антони Пикок, мисля сега, че отговаря за част от PR работата на компанията му. Направиха доста добри връзки през всичките тези години на най-високо ниво и сега произвеждат едни интересни продукти. Самия Пол Хемри направи миналата година един коментар, който предизвика страшно много реакции, защото той беше един от хората, които директно заявиха, някъде по това време, може би април-май месец на 2020 година, че Формула 1 изобщо не трябва да провежда никакъв шампионат през 2020, трябва да се анулира и да се започне тогава, когато пандемията приключи. Реакциите бяха остри, защото точно в този момент цялата Формула 1 се бореше за това да направи някакви състезания, да осъществи първенство, което да спаси реално работата на хиляди хора и изобщо спорта като съществувание. От тогава Пол Хемри почти така не е търсен за някакви коментари, свързани с спорта. Иначе като ниво на познание на техниката и как да кажа, дори като комуникативност, беше много приятно да се комуникира с този човек. Марио Изола е още по-топъл италианец, който би могъл да отговори на един и друг въпрос, но Хемри беше много добър в представянето на, как да кажа, на технологичната част от създаването на гумите, от използването им. Преживя естествено доста трудни моменти в работата си като спортен директор на Пирели. Той работеше и в ралитата. Но вече всичко това е зад гърба му. Той е роден 66-та година, така че сега в втората половина на живота си вече се занимава с нещо съвършено различно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.